Ромка, здравей! Здрасти. Къде се намираме? На едно прекрасно място в село Владая, Мгм. комплекс с АК-16. Да се разходим да го разгледаме. Давай. Oh yeah, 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 oh yeah. Hey there, what you drinking? 2 shots, let's pour it up. I know what you're thinking, but tomorrow won't come for us. This life that we're living, ain't never gonna give it up. Double shot for the gifted, one more for us. There you go. Намираме се в къща Близнак. Огромна дневна на първото ниво, 3 отделни спални, мастер бедрум с 2 отделни, баня туалетна, гараж, парко място отпред и хубаво антре. The time of your life. Всяка къща разполага със собствен двор, в който може да бъде обособена барбекю зона и място за отдих. Remember, you don't get it twice. The time of your life.